Обаче балтажа се случи непосредствено след едно бедствие. И знаете, едната 160-та семейства останаха без дом. След като в събота през изпирийското село Лъвино премина смерч, бяха отнесени покриви, съборени, десетки постройки. Изобщо пораженията са огромни. За стотици хиляди левове. Освен без покрив, хората са и без ток и без вода. Каква е ситуацията днес в село Лъвино? На пряката ни линия е Пламенка Тонева. Пламенка, здравей! Здравейте и от нас. Добрата новина е, че в част от селото вече има ток. Притеснението обаче остава у хората, най-вече при тези семейства, които са загубили домовете си, имуществото си. Повечето от тях се налага да спят при приятели или свои роднини. Част от семействата, както може да видите и зад мен, така справят се сами, други изчакват помощта от общината, от държавата, надяват се и на много доброволци. Ние сме тук, екипът ни е тук от повече от час и искам да кажа, че работата тук по разрушенията и така опустошенията, които е оставило бедствието, е започнала още от така преди изгрев дори. В момента се намираме пред къщата на Гюлтен Заид. Гюлтен, ще те помоля да спреш за мъничко. Какви са пораженията във вашия дом? Виждаме, къщата ви е без покрив. Еми, голямо. Добре, че за два дена долните стаи ги подправихме малко, нали? И сега днеска уж другата половина ще довършим, ако дойдат майстори, нали? Вашата къща е една от най-засегнатите. Нямате електричество все още. Разчитате на агрегати. Кой ви помага? На какво още разчитате? Предприятието ни достави вчера генератор с него. Нали, вечер поне да имаме осветление. И стълба е наклонен. Ще го сменят. Нали, няма да стане бързо електричеството. Ето и. Трудно се живее. Работата продължава. Трябва да живеем. Няма как. Аз не мога още да си го изхвърля този ужас, нали? Не мога да спя вечер. Все той нещо в Бе, не можем да го хвърлим още. Няма да стане бързо. И ремонта няма да стане бързо с години, може би, ама... Благодаря ви за това включване. До мен сега е и кметът на Лъвино Гюрсел Мустафа, както и още жители от селото. Шенгил Юсуф също е тук. Господин Мустафа, това е третия ви мандат. За съжаление, тежък се очаква. Да, кажете ни каква е ситуацията. Да, ситуацията е много тежка, но се нормализира. Опитваме се да успокоявам първо хората. Искам да благодаря на всички доброволци, които се включиха да помагат. Хората се оправят с приятели, с близки. Идват да помагат. И опитваме се да доставяме строителни материали, керамиди, втора потреба, поне да покриеме покривите до зимата. Искаме да изпреваряме времето, ако е може, нали, да се каже. Да. Госпожо Юсуф, кажете ни вчера, така и държавата протегна ръка към вас. На какво разчитате, какво очакват? Ами, очакваме да ни помогнат, нали. Те и долу-горе видяха ситуацията каква е. Обиколиха част от населеното място и видяха, нали, и те сами трагедията. Ще ни съдействат по всички възможни, нали, инстанции. Минаха, нали, дирекция за социално подпомагане, служителите, всички служители бяха се обединили, въпреки че деня беше почивен. Дойдоха и на място, видяха трагедията, попълниха се заявления. Добре, благодаря ви за това включване. Ще завърша с думите, с които ни посрещна за добре дошли кметът на село Лъвино, който така ни сподели, цитирам: не се страхуваме от работа, притесняваме се от време и се молим за време. Дай Боже време да даде на хората, за да могат да се справят с последиците от бедствието. Към вас, колеги. Дано да могат да се справят. Благодарим ти за това включване, Пламенка.